Обичате ли да рисувате? А искате ли да бъдете добър художник? Искате ли да можете да направите всяка една ваша фантазия с всеки един материал, до който се докопате? С абсолютно всичко цветно, което ви попадне пред очите. Искате ли да можете да изразявате себе си с изобразителното изкуство? Казвам се Таня Атанасова и съм тук, за да ви помогна да се научите да реализирате вашите фантазии по най-добрия начин. За по-малко от 2 месеца аз съм готова да ви науча да се справяте прекрасно с всеки един материал. Условието е да се запишете в школата. Имаме варианти за цяла година, от октомври до май, за половин година, от октомври до януари, както месечни и почасови, за онези, които искат наистина да навлязат в дълбокото. Школата е отворена за малки от 5 до 12-13 годишна възраст и за големи над 18 годишна възраст. Заповядайте, за да се научите. А за тези от вас, които решат да дойдат днес на място, школата празнува рожден ден! Ще имаме много награди и изненади за това, че празнуваме 2 годинки, така че заповядайте. Всички, които искате да се възползвате, ще можете да направите ранно записване за отстъпки повече от 20%. Така че заповядайте днес. А за всички останали, които просто искат да получават информация, следете видеята, ще има още. Обичам ви! Адреса на школата е улица Банска 9, 17:15. Който иска да дойде днес, сте добре дошли!